човекът, който във времето е посветил живота си, труда си, за да прослави България извън пределите й. И нека аплодираме господин Руси Петров. Гости, приятели на Созопол, имам честа с удостоверение номер 1 на званието почетен гражданин на град Созопол да удостоя небезизвестния господин Руси Петров Петров. С решение номер 96 от 16 март 2020 година Общински съвет Созопол на основание член 21 алинея 1 точка 22 от ЗМСМА удостоява със званието почетен гражданин на град Созопол господин Руси Петров Петров. Почетното звание се присъжда за високи спортни успехи и изключителен принос за развитието на спорта в община Созопол. Да благодаря на кмета Тихомир Янакиев, на председателя на Общинския съвет за високото призвание, което ми присъдиха днес. Аз ще бъда почтен към титлата почетен гражданин на град Созопол. Благодаря.